И така, какво да кажем за това? Ако Бог е откъм нас, кой ще бъде против нас? Онзи, който не пожали своя син, но го предаде за всички ни, как няма да ни подари заедно с него и всичко? Кой ще обвини Божиите избрани? Бог ли? Той ги оправдава. Кой е онзи, който ще ги осъжда? Христос Исус ли, който умря, а при това и беше възкресен от мъртвите, който е от дясната страна на Бога и който ходатайства за нас? Кой ще ни отлъчи от Христовата любов, скръп ли или утеснение, гонение или глад, голота, беда или меч? Защото, както е писано, убивани сме заради Тебе цял ден, смятани сме като овце за клане. Не, във всичко това ставаме повече от победители чрез Този, който ни е възлюбил. Понеже съм уверен, че нито смърт, нито живот, нито ангели, нито власти, нито сегашното, нито бъдещето, нито сили, нито височина, нито дълбочина, нито кое да е било друго създание, ще може да ни отлъчи от Божията любов, която е в Христос Исус, нашия Господ. Може да седнете, мили братя и сестри. Преди да продължим, мисля, че е редно да зададем въпросът към всеки един от нас. Ти знаеш ли, че Бог те обича? Не говоря богословски. Обикновено, когато повярваме, това е фразата, с която биваме пленени, че някой ни обича. Обаче, знаете ли какво се оказва? За много от нас отнема много време, докато осъзнаем какво означава тая фраза. Да усетим вътре в сърцето си. Защото, тук апостол Павел днес ще избори много неща, които, случайки се в нашия живот, ни карат да се съмняваме в Божията любов към нас. И тая вечер, сега ще зададем този въпрос и накрая, и вечерта, като се прибереме, ти уверен ли си, че Бог те обича и че нищо не може да отнеме Неговата любов към тебе? Ще ви кажа защо го задавам. Защото когато усетиш, че си обичан и ти обичаш обратно, ти ставаш неузнаваем. Влюбен си или си загубен, спомняте ли си? Нещо се случва в тебе. Най-лошото е, когато има любов, но не се отвръща със същите чувства. Знаете ли, много често връзката ни с Бог, не знам защо, но така става. Бог се разлива в любовта си към нас, Сина си дава, най-милото си дава, Духа си дава, ежедневно на подкрепя, обаче ние живеем живота си все едно не познаваме Бога. На теория да, богословието го знаем, Евангелието, благата вест знаем, но вътре в сърцето ни няма никаква промяна. Няма купнеш за четене на Словото. Правим го от навик или от нещо такова. Няма купнеш, в който да седнем на молитва, като знаем, че сядането в молитва е момента, в който се срещаме с Господа. Момента, в който наистина ние говорим с Господа. И да, ако напитат Бог обича ли та, всички ще кажем да. Обаче, твоето отношение към тая Божия любов показва дали ти дълбоко в сърцето си осъзнаваш това нещо. И е много важен въпрос. Толкова е важен, че на апостол Павел, за да отговори на три от въпросите, му трябваха 4 стиха, а тук, за един от тия въпроси, му трябваха 5 стиха, да може да го отговори. И по принцип това е най-простият въпрос, който може да бъде зададен. Кой ще ни отлъчи от Христовата любов? До сега би трябвало да е много ясно. Първият въпрос, който той зададе, ако Бог е откъм нас, кой ще е против нас? Отговорът какъв беше? Никой. Следващия въпрос, който зададе, беше, ако някой, кой може да обвини Божиите избрани? Отговорът му какъв беше? Никой. Следващия въпрос беше, кой може да осъди Божиите избрани? Отговорът какъв беше? Никой. Набързо. И изведнъж, кой ще ни отлучи от Христовата любов? Вие какво мислите отговора? Никой. Въпросът обаче, който се задаваме,
Защо на апостол Павел му трябват 5 стиха, за да даде отговор на този така простичък въпрос? Една от причините, мили брати и сестри, е, че апостол Павел е страхотен пастир и той е живял, може да е изпитвал, може да е имал такива преживявания в живота си, които го карат да осъзнава, че отговора на този въпрос се крие в твоето и в моето сърце. Това е много специален въпрос. Става въпрос за обич. Знаете ли в културата, откакто време се помни, откакто има човешка история, как е изобразявана любовта? Е, така, едно сърчице беше. Винаги, винаги, винаги. И когато говорим за любов, това е въпрос на твоето и моето сърце. Спомняте ли си, когато Бог обещава в пророците, че дава нов завет, ще направи нов завет. Какво е това нещо, което той ще промени в хората? Ново сърце. Меко сърце. Не кораво сърце. Бог да ти говори колкото обича, колко такова. Бог има една такава фраза, казва: аз им дадах 10 000 заповеди, а те ги сметнаха за нищо. Защо? Сърцето е кораво. Аз им дадах сина си, те въобще не ги интересува. Че кой го е карал Бог да си дава сина? В момента, в който ти и аз повярваме, ние ставаме родени, ама отгоре. Нашите желания, нашите купнежи, нашите мечти, нашето сърце става ново. Това е молитвата на Давид. Сърце чисто, ново сътвори в мене, Господи. И обнови животворящия дух в мене. Защо? Защото има момент, в който така можем да ни стане приятно, удобно и да се закоравиме в обляти от Божията любов, че да дойде момент, когато Сатана да може да свали тая увереност, която ние имаме. И затова Павел на този толкова на пръв поглед лесен въпрос отговаря толкова сложно, толкова детайлно, че всъщност ние разбираме, че това е най-важният от всички 4 въпроса, които той зададе досега. Въпросът е с твоето и моето сърце. Кой може да отлъчи тебе и мене от Божията любов? Ти осъзнаваш ли, че си възлюбен? И ако осъзнаваш, че си възлюбен, каква е промяната в твоя живот от тая любов? Вие виждате двама влюбени, като има майко мила ми, вие не може да ги познаете, вие не може да ги намерите, вие не може да им издирите, дирите къде са. Защо? Те постоянно търсят и искат да бъдат заедно по всякакъв възможен начин. Това е нещо, за което ще говорим днеска и това е нещо, което Господ е вдъхновил апостол Павел да напише. Въпросът е въпрос на сърцето. Много често има моменти в живота ни, предполагам, сте имали такива моменти, където си казвате, бе, Бог не ме обича. Щото виж колко лоши неща ми се случват, виж колко това, когато всичко ни е наред, Бог ме обича, много се радвам. Но Бог ме обича, много се радвам. В момента, в който стане тегаво, който стане трудно, ние почваме, абе, наистина ли Бог ме обича? Аз съм наблюдавал хора, които си загубват ключа и почват да търсят като гламави, защото ума им изневерява, не помнят къде са прибрали този ключ и почват въпроси от рода на: Господи Боже, къде е този ключ? Все едно Бог е виновен. Господи, моля ти се, помогни ми да си намеря ключа. Ей, Господи, защо не мога да си намеря ключа? Странно нещо, нали? Ама някой път го използваме. Ще кажеш, че веднага, щом нещо не е наред, почваме да имаме едно съмнение относно Божията вярност и Божията грижа за нас. А когато дойдат трудности в живота, когато дойдат лоши оценки, когато дойдат проблеми в работата, когато дойдат проблеми сред братя и сестри и все така се случва, че ние сме тия, които страдаме, въпросът, който се задаваме обикновено е: Господи, какво става? Да не си се обърнал срещу мене? Или пък удряме едно перде и казваме: а, няма страшно, той Бог е обещал, че всичко съдейства за моето добро. И давай напред. Обаче сърцето ти не е уверено в това нещо. Мозъкът ти го знае.
че Бог те обича. Мозъкът ти го знае, че ти си възлюбен. Благата вест, това е смисъла на благата вест. Богословието, това го знаеш, че Бог те обича. Обаче вътре твоето сърце не може да приеме тази вест. Все има една капчица съмнение. И Павел осъзнава, че този въпрос е толкова труден, затова го отговаря по два начина. Първият е 35-36 стих и следващия от 38-39. И е много интересен начина, по който апостола дава отговор. Обърнете внимание въпроса какъв е, кой ще ни отлъчи от Христовата любов и вижте какъв е отговора. Скръп ли, отеснение, гонение, глад, голота, беда или меч? Както е писано, убивани сме заради тебе цял ден, смятани сме като овце за клане. Павел задава въпроса кой, но нещата, които изборява, скръп или отеснение, гонение или глад, всъщност дават въпросът какво. Обърнете ли внимание? Едното е лично местоимение, въпросително, другото не е лично. Какво е това нещо? И въпросът е много интересен. Павел ли се обърка? Да пита кой, пък да говори за какво? Или то, който е писал, защото накрая на римляни се казва, че Павел е диктувал, имало писар, който е написал това послание. Да не би пък той да се объркал. Павел да е казал, може би, какво, пък той да си помислил кой, защото нали, три въпроса. Не, аз мисля, че много интересна е работата. Знаете ли, много често Сатана, идвайки в нашия живот, не идва с рогата и с тризъбеца, както ние сме свикнали да го виждаме. Той идва така, че ние не можем да го разпознаем. И много често, начина по който той идва и атакува твоя и моя живот е с какво става в живота ни и чак след като разбереме какво става в живота ни, чак след това разбираме кой е този, който причинява това нещо. Та апостол Павел тук в тия стихове, особено в 35-ти в началото, казва, че става въпрос за скръб или отеснение, гонение или глад, голота, беда или меч. Как бихме описали тези неща? Скръб, отеснение, гонение, глад, голота, беда, меч. Колко от вас биха казали изпитания? Различни видове изпитания, през които минаваме. Първата дума е много интересна – скръб. Буквално думата означава огромен натиск. Нещо, което те смачква. И ние имаме такава фраза – той скръбта го убива, скръбта го смачква. Смачкане от скръб в живота ти. И когато скръбта започне да те мачка, ти изгубваш това сладко усещане, че Бог е с мене, че Бог ме обича и че всичко трябва да е розово, хубаво, приятно, защото Бог е любов. И изведнъж идва скръб. И обикновено какво правиме? Заключаваме с нашия малък ум, че нещо между нас и Бог не е наред. Нещо е накарало Бог да оттегли ръката си, да спре да ни обича и нещо трябва да направи в живота си. Проблема на всичко това е, че скръбта е нещо външно, което носи вътрешно утеснение. Вие били сте някога вътрешно утеснение? Отвънка се правите се едно, ама всичко ви е наред и си мислите, че много мело го прикривате. Обаче се вижда, че вътре е една огромна агония във вашия живот. И нито утеха имате в Божията любов, нито утеха имате и с Божиите хора. И какво става? Разочаровате се. И как става това? Спирате да четете Словото. Вече не искате да прекарвате време с този, който е казал, че ви обича. Вече не искате да имате връзка с този, който е дал сина си за вас. И във вас какво се получава? Една, как да кажа, инфантилно разбиране за вярата, детско разбиране за вярата. Едно дете какво прави? Дай ми бомбон. И ти му казваш, няма да ти дам бомбон, че се развалят зъбите. Детето какво казва? Ти не ме обичаш.
И някой път няма значение колко години сме били във вярата, минава този момент в нас, тая мисъл минава в нас, идва това детско разбиране, то дори една регресия на вярата, не прогрес, а регрес, връщане назад във вярата и си казваш, Господи, не ме ли обичаш? Защо не ми отговаряш на молитвите? Защо не се случва така, както аз искам? Виж колко се трудя, виж колко неща правя, пък идва скръб върху скръб, върху скръб, върху скръб. Идва и утеснение. Скръбта е външно, утеснението е вътрешно. И следващото, което идва, е това, от което много от нас ни е страх, гонение. Няма да ви кажем, мили братя и сестри, колко проповедници има в интернета, колко християни има, които си изкарват акъла от факта, че може да дойде гонение. Заради това, че някоя религия много бързо расте, заради това, че някаква идеология много бързо расте. И така говорят с такива отворени очи от страх, че все едно Бог не стои на трона. Все едно Бог не царува. Все едно Бог е толкова, да, Той е всесилен, но толкова е, тая сила е толкова уязвима, че нещо малко, което може да стане на някъде по света, геополитическо или културно, или религиозно, или каквото и да има промяна в този свят, в тия неща, може изцяло да рухне Бог и хората умират изцяло от страх. Изгубва чувството на Божията обич. Изведнъж те си мислят, че те трябва да бъдат защитниците на вярата, те трябва да извоюват правата си и те трябва да правят тия неща, когато Божието Слово изрично казва, на мене принадлежи боя, на мене принадлежи възмездието. И когато ние правим тия неща, мили брати и сестри, някой път ние забравяме, че Бог царува. Толкова сме оплашени, че пеем тук Твоята вярност, о Боже, ма нещо, ние живеем тая песен. Че сенките не ще ни смутят. Ох, колко нас смущават. Колко се притесняваме. От какви ли не неща. Ще кажеш, че Божията вярност, сила и любов може да бъде накърнена. И обърнете внимание на прогресията. Имаме скръб, имаме утеснение, имаме гонение. И изведнъж идва нещо друго. Немотия. Обърнете ли внимание? Глад. Когато си гладен, когато страдаш, и след това има и голота, и след това има и беда, и след това има смърт. Някои от нас сигурно си казват, абе аз скръб ще успея да преживея. Отеснение и гонение ще успея да преживея. Глад ще успея. Обаче голота. Беда. Ами смърт. И на някои неща може да устоиме. Поне сега, докато не сме гонени. В ума ни и във всичко може да устоиме. И знаете ли, интересно е, че колкото повече не е страх от гонение, всъщност историята показва, и това е научно доказано, че тия християни, които минават през гонение, имат най-великото чувство на Божията обич и Божията грижа за тях. А най-страхуват тия, които не са в гонение, но си мислят, че ще дойде гонение. Бог е толкова силен, толкова велик, че когато дойде гонение, Той ще даде своя си мир. Той ще даде своята си благодат. Той ще даде своята си сила. Между другото, ако спомните във 2 Коринтяни 11 глава, едно от местата, където апостол Павел дава автобиография на всичките си белези и всички рани и всички премеждия, през които е минавал. Там колко реки, корабокрушения, разбойници, че са губили, че са го прали, че са такива работи. И един вид, като прочетем това, скръб, утеснение, гонение, глад, голота, беда, и като прочетеме 2 Коринтяни 11, ще си кажем, Павел не е седнал тук, пишейки римляни, да си смучи от пръстите, кои може да са нещата, които могат да го накарат някой човек да потенциално да се усъмни в Божията любов към него. Апостол Павел е изпитал всяко едно от тия неща на гърба си. Към момента единственото, което не е изпитал, е меч.
Ама църковната история казва, че това е смъртта, която той понася, обезглавение с меч. Заради вярата си в Исус Христос. Та Павел не говори тук теория, той говори практика. Хора, аз съм го опитал. Скръб, утеснение, гонение, глад, голота, беда, дори меч, дори смърт не може да ти отклони от Божията любов. Та Павел тук говори от собствен опит, изпитал го и на гърба си, сигурно имал наблюдение върху другите християни. Ако прочетеме 2 Тимотей, там той казва: еди, кой си му изостави? Димас възлюби сегашния свят и замина за Солун. Тимотей, еди къде си? Лука, еди къде си? На първата ми защита никой не дойде с мене. Бях абсолютно сам. Та апостола много добре знае какво означават тия думи, които той говори. Но въпросът е ние дали ги осъзнаваме. Аз не вярвам някой от нас да купне и да дойде скръб, потеснение, гонение, глад, голота, беда или меч. Ние не ги купнем тия работи. Но когато дойдат, ние почваме да се усъмняваме. Ма защо не стана така? Аз се молих, аз постих. Цялата църква се моли, цялата църква пости. Всички църкви в България молиха и се постиха и не се получи това нещо. Защо не? Да не би Бог, да не би Бог да отеглил любовта си. Да не бях да съм изпаднал от това нещо. Защо? Защото някой ни е вкарал в ума, че щом сме с Бог и Бог ни обича и Бог е за нас, ние не трябва никога през живота си да изпитваме нито скръб, нито утеснение, нито гонение, нито глад, нито голота, нито беда, нито меч. Ако ще ти вярвате, има църква в България, която за да бъдеш член на тая църква, след водното кръщение и тия работи, едно от условията, които те имат е, че ти не вярваш, че църквата ще мине през труден период, през гонение. И това е едно от условията, ти да си член на тая църква. Представяте ли си за какво говорим? И някой път, като се замислиш, си казваш, да не би те да отричат това, защото ги е страх, че може да дойде. Обикновено така правим. А, не е така, не е така, не е така и накрая... Ние знаем, че идва. То това са потенциалните неща, които Павел казва. Може да те доведат до момент, в който да не си толкова убеден, че Бог те обича. Аз имам пример в нашата църква. Един човек, който дядо му почина, а той много се молеше дядо му да не почине, и накрая той напусна църквата сърдит, че Бог вече не го обича, защото ако го обичал, е трябвало му да отговори на тази молитва. Обърнете внимание на фразата, която апостол Павел използва в стих 37, но във всичко това ставаме повече от победители чрез този, който ни е възлюбил. Ключовата фраза е в всичко това, не след всичко това. Това е много интересно. Обърнахте ли внимание? Много е лесно да говорим за Божията грижа и Божията любов след като изпитанието е минало. След като скръбта е минала, след като бедата е минала, след като голотата е минала, след като мечът е минал. И като погледнеш назад да си кажеш, ух, колко е бил верен Бог и това нещо. Павел казва, Бог не е бил верен само тогава. Бог е верен сега и той днеска посред, по-правилния превод дори е, но сред всичко това. Сред бедата, скръбта, утеснението, голота, глад, беда или меч, сред всичко това нещо, Бог те уверява в своята си любов в тебе и дава истината в живота ти. Въпросът, който трябва да се зададем, първия беше, кой ще ни отлучи от Христовата любов, вторият е, откъде на Павел му дойде стих 37? Да каже това, че наистина Бог е този, който се грижи за нас и че всред тия работи ние всъщност сме победители и изобщо не трябва да се притесняваме за Божията любов. Вижте какво прави апостол Павел. Стих 36. Както е писано. Апостол Павел не започва да философства. Не започва да измисля някакви теории, теореми и такива работи. Той се връща обратно към Словото. Мили брати и сестри, това е едно нещо, което няма пастир, който да не вълкоръжи в това нещо. Когато сте в съмнение, отваряте Словото. Ума ви, желязната ви логика, желязна в кавички,
ще ви объркат, Сатана ще ви попилее. Апостол Павел, когато е в такъв момент, задавайки толкова важен въпрос, може да даде най-брилянтната идея. Той е вдъхновен от Бог в момента, докато го пише, но Бог го вдъхновява да отвори Библията и ние знаем, че той отваря Псалом 44. Както е писано, убивани сме заради тебе цял ден, смятани сме като овце за клане. И интересно, ако прочетем Псалом 44, може да го прочетете вкъщи. Давид започва: Господи, в миналото ти си бил невероятен. Ти си спасил бащите ни. Ти си обърнал армии. Ти си правил всичко. Ти си се доказал невероятен. В пустинята си помагал, във война си помагал, във всичко си помагал. И накрая казва: Господи, няма ли и сега да ни помогнеш? Господи, в утеснение сме. Защо, Господи, даваш на врага да се радва над нас? Един вид Давид казва: в скръб сме, в утеснение, в гонение, в глад, в голота, в беда или в меч. Ако прочетете 44-ти псалом, ще видите, че тия работи, нюансите се споменават там. Но защо апостол Павел избира да подчертае точно този стих? Убивани сме заради тебе цял ден, считани сме като овце за клане. И тук искам да обърнем внимание, мили брати и сестри, много важно това, което апостол иска да ни каже. Какво е необичайното в това, че ти като християнин ще минеш през скръб, през утеснение, през гонение, през глад, голота, беда или меч? Кой ти е обещал нещо различно, когато си повярвал? Ако някой ти е обещал нещо различно, когато си повярвал, това не е благата вест на Исус Христос. Много е важно това да го осъзнаем. Много ни лъжат в момента по телевизии, по радиота, онлайн и какви ли не работи. Където ти се казва, че ти си само победител и че ти си номер едно и това. Обърнете внимание, кога Павел в каква ситуация казва, че сме повече от победители. Всред глад, всред утеснение, всред скръб, всред гонение, всред голота, всред беда, всред меч. Изведнъж обръща цялото неразбиране за това, че си победител с главата надолу. От това, което се проповядва. И самия начин, вижте кое слово от Стария Завет носи утеха на апостол Павел и той, вдъхновен от Бог, заявява, че това трябва да ти донесе утеха и на тебе. Откъде ти е казано, че няма да страдаш? Защо си мислиш, че като християнин трябва да имаш по-различен начин на живот, всички тия работи да ги прескочиш, страданията, голотата и това, отколкото когато си християнин? Това, мили братя и сестри, е реалният християнски живот. В културата, в която живеем, не обичат този живот. Защо боли? Защо скърби? Да не би Господ да не ме обича, да не би Господ да ме е намразил, да не би Господ да ме отхвърлил, да не би Господ, да не би Господ, да не би Господ. И това е причината, между другото, поради която изпадаме в паника, когато дойде нещо, което е скръб, утеснение, гонение, глад, голота, беда, меч, болест. Ще кажеш, че ние не можем да осъзнаем, че Спасителят, който аз следвам, е бил презрян, бил е оплюван и е бил отхвърлен от хората. Ще кажеш, че сме забравили, че Той ни е призовал към живот, в който да вземем кръста си и да тръгнем след Него. Ние ги забравяме тия работи. Ще кажеш, че сме забрали, че Спасителят ни казва, че нашия път, по който ние вървиме, е тесен. Не е широк. Вратата, през която трябва да влезем, е тясна. Не е широка. Ще кажеш, че сме забравили моменти, когато ни се казва, всеки, който иска да живее благочестиво, ще бъде гонен. Ще страда. И днешно време в работата ти може да поискат от тебе да направиш което нещо, което е нелегално.
Но ти заради вярата си в Господ казваш, не, аз няма да го направя и да, и не те повишават, махат ти бонусите и всички там изгоди, които могат да дойдат, отпуската ти от два допълнителни дена могат да я свалят, да нямаш повече отпуска. И ти си задаваш въпроса, Господи, аз бях верен на тебе, защо ми се случи това нещо? Да не би, Господи, ти да не ме обичаш, че щот не ми се случва това, което искам в живота си. Четейки Библията, ние разбираме, че целта на Бог е една. Да ни направи съобразни с Неговия Син Исус Христос. И ако си четем Евангелието, Библията, с отворени очи, не да избираме стихове, ще разбереме в историите описани, в посланията на Павел и в това, че Господ използва да оформя образа на Христос в нас, най-вече сред скръб, утеснение, гонение, глад, голота, беда или меч. Това послание е много странно за света, в който живеем днеска. Ние тук трябва да сме силни, трябва да побеждаваме, трябва да тъпчим, но това го няма никъде. Апостол Петър, спомняте ли си го? Ако може да сравним апостол Павел и апостол Петър, апостол Павел е направен от стомана. Той няма момент, в който да умекне относно вярата. Апостол Петър отвънка е като едно яйце, отвънка кораф, отвътре е като желе. И като стане трудност, като дойде проблем, ние виждаме какво става с апостол Петър. Няма да те оставя, как всички да те оставят, аз няма да те оставя. Исус му казва, даже и три пъти ще се отречеш от мене. Петър казва, глупости. И накрая, ужас в живота си. Чуйте апостол Петър, в 1 Петро, 4 глава, там може да я прочетете вкъщи, тази вечер много ще четете, като се приберете. 1 Петро, 4 глава, където говори специално за гоненията и казва, има две странни неща. Първото е, не християните смятат християнина за странен. И второто е, не християните смятат, че християнин, който страда, е странен християнин. Не християните. Християните в първи век никога не са смятали страданието за нещо необичайно за тях. Езичниците са го смятали. Ако вашия Бог е Богът на цялата вселена, ако няма други богове, ако Той е спасител, изцерител и тия работи, ти защо страдаш? Това е непонятно за хората. Четвърта глава апостол Петър на 1 Петро започва така. Понеже Христос пострада в плът, спомнете си коя е следващата дума, въоръжете се със същата мисъл. Защото този, който е пострадал по плът, е оставил греха. И се оказва, наистина, че Бог, изработвайки образа на своя син в тебе, победа и победа над греха, чрез Святия Дух, ни кара да се въоръжим със мисъл, че ще страдаме по плът. Скръб, утеснение, гонение, глад, голота, беда, ако трябва да се стигне и меч. И смърт. Чуйте апостол Петър как го казва. Възлюбени, не се чудете на огненото изпитание, което идва върху вас, за да ви опита, като че ви се случва нещо чудно. Вместо това, обърнете внимание какъв трябва да е начинът на мисли на християните, но се радвайте, че с това ви имате общение в страданията на Христос. За да се зарадвате много и когато се яви Неговата слава. Искам пак да прочета една част от стиха. Но се радвайте, че с това ви имате общение в страданията на Христос. Кой иска да има общение с страданията на Христос? Искаме да имаме общение с благодата Му, искаме да имаме общение с радостта Му, искаме да имаме общение с мира Му, искаме да имаме общение с личността Му, искаме това. Обаче тук Петър казва, радостта ви трябва да е за друго нещо. Че вие участвате в страданията на Христос.
Може би някой тук вече почва да вдига градуса и може би си казва, чакай. Петре, когато аз повярвах, нито една от тия работи не ми беше казано. Когато ми говориха за Божията любов, за Божията грижа, за Божиите работи, аз за такова християнство не съм се записал. Знаете ли най-вероятно какъв е отговора на Петър? Ти за никакъв християнски живот не си се записал. И знаеш ли защо? Защото аз си бях записал за християнство по моите собствени желания. Моя месия трябваше да победи, моя спасител трябваше да смачка, моя спасител не трябваше да страда, моя спасител трябваше да смачка всички. Дори така си бях филмирал, че бях извадил нож да режа уши. Спомняте ли си историята с Петър? Така се бях филмирал, че до степен бях забранил на моя спасител да минава през страдания, защото аз работата съм си напуснал. Какво е това страдание? Каква е тая смърт? И моя спасител ми каза, зад мене Сатано. И Петър сигурно щеше да ви каже, моята версия на християнството ме удари много яко с мокър парцал. Бях наречен Сатана. Предадах Господа три пъти. Затова, мили брати и сестри, не се чуди, когато минеш през огнено изпитание. В процеса на глад, в процеса на беда, в процеса на унижение, в процеса на беднотия, в процеса, каквото и, през каквото и да минаш, той казва, радвай се, че с това ви имате общение в страданията на Исус. Петър в даден момент е осъзнал, че начинът, по който Бог е показал своята си любов към него, е като го е позволил да мине през тия унижения, трудности и притеснения в живота си, за да може от глупавия, самонадеян Петър, Перко, аз така би го нарекал, да е този апостол Петър, който има силата да пише така, че да окуражава други братя и сестри. Та буквално Петър казва, разбира се, че няма нищо странно в това, че ти страдаш като християнин. Нищо странно не може да има това нещо. Знаете ли какво правим като християни? Идва някакъв огън, голота, беда от тези работи, които апостол Павел изборява. Някакво унижение, някакви неща, уволнение в работа или каквото и да се сетите. И ние си почваме, Бог няма да позволи такова нещо да се случи с мен. Той Бог е любов, той обръща всичко за моето добро. Имате ли такива моменти? Познавате ли такива хора? Изведнъж огъня, който е около тебе, се оказва, че ти си всред огъня. И се оказва, че твоята версия на християнството не отговаря на реалността, в която живееш. И работата става дебела. Или ти си грешен, сбъркал си в твоята преценка, за версията на християнство, в която вярваш, или Бог е сбъркал нещо. Надявам се никой да не каже, че вие сте прав, а Бог греши. Апостол Петър ви казва, не се чуди, когато дойде трудност заради вярата ти. Не се чуди, че бидейки верен на мене, те отхвърлят от групата приятели, с които се събираш, те отхвърлят от работата, те отхвърлят от компанията, в която си, те отхвърлят от всяко едно място, от университета, от всички тия работи. Не се отчудвай, като става това нещо. Твоя спасител беше отхвърлен от всички. Твоя спасител беше презрян от всички. Твоя спасител го смачкаха от бой. Твоя спасител го счупиха от бой. И сред всички тия лоши неща, които му се случиха, той можеше да каже, отче, прости им. Ти ще кажеш, това е голямо страдание. Когато ми се подиграва, едно е да ви тъпчат и да ви се подиграват, ако сте сбъркал. Петър по-нататък ще каже, никой от вас да не страда като злодей. Ако ще страдаш, да е заради правдата, а не заради това, че си тръгнал по лошия път в живота си. Защото тогава почват тия мисли, Бог не ме обича вече.
Ако тая част осъзнаем, или брати и сестри, това, което апостол Павел казва до този момент. Защо нищо не може да ни отлъчи от Христовата любов? Защото кога ти е обещано в твоя християнски живот да нямаш скръб, отеснение, гонение, глад, голота, беда или меч, или унижение, ние може да продължим с списъка. Кой ти го е обещал това нещо? Колкото по-рано осъзнаем това като християни, мили братя и сестри, толкова ще ни е по-лесно да можем да се основеме, здраво да стъпим на основата на Божията любов към нашия живот. Ключът за апостол Павел в този стих, 36. Убивани сме цял ден, смятани сме като овце за клане. Ключът за това нещо е заради тебе. И това е много важно да го осъзнаем. Живеем в свят, който е абсорбиран в себе си. Его истия маната степен от всичко. За мене, за мене, за мене. Никой не знае аз как страдам, никой не знае на мен колко ме издее, никой не разбира, никой. Изведнъж в това никой, в това самосъжаление ти се издигаш на такъв пиедестал, че никой не може нито да те пипне, нито да те разбере, нито да ти утеши, нито да ти даде радост. Нищо не може. И се стига до момент, който за какво ми е Бог? Той ме предаде. Уж ме обича, пък гледай какво става с мене. Егоизма до каква степен върви. Апостол Павел намира, Бог му дава точно този стих, Псалом 44, който убива всякакъв егоизъм. Павле, ти си страдал заради мене, Павле. Петре, ти си страдал заради мене. Не случайно апостол Петър казва да не се притесняваш на изпитанието, но да се радваш, че с това ви имате общение в страданията на Христос. Когато ти и аз минем през страдания, мили братко и сестро, този стих ни казва: Господи, много ме боли. Господи, смачкан съм. Господи, нямам сили. Но Господи, благодаря ти, че не е заради мене това страдание, а е заради тебе. А ти си Бог, който искаш да изобразиш твоя образ в мене, образа на Твоя син в мене. Благодаря ти, Господи, че ми даваш малка частичка от Твоите страдания да ги преживея. Аз никога няма да мога да преживея това, което Ти преживяваш. Господи, благодаря Ти за това нещо. Странно звучи, нали? Много странно. Чуйте какво ни казват апостолите. Отиват Синедриона, задържат ги, спукват ги от бой, пускат ги, ги заръчват, повече да не говорят това име. А те си отидоха от Синедриона радостни, че бяха удостоени да претърпят опозоряване за Исусовото име. Майко мила, страданието им беше заради Христос. Петър можеше да каже: отутре край. Аз имам жена, знаем, че има тъща, най-вероятно имал жена. Имам жена, може и деца да имал. Имам жена, имам деца, имам тъща, имам къща. Тия работи ме спукаха от бой. Не, забрави, край, няма. Бог да се гледа работата. Неговата любов не е толкова силна. Да, ама това е версията на Петър. И Петър казва: не се отчудвай, когато дойде изпитание в живота ти. Напротив, радвай се, защото ти е дадено частичка да усетиш през какво е минал твоя мил Спасител и Господ. Страдание, гонение, битки и такива неща. Ето защо се радваха апостолите. Защото бяха удостоени, или думата буквално е счетени за достойни, да претърпят опозоряване за Исусовото име. Колко от нас ще си кажат: ма, той не е такова, в което аз вярвам до сега. Това е реалността, мили брати и сестри. Това е утехата, която ти имаш. Че дори в твоето страдание, в най-големия ти проблем, Господ е там. И ти имаш увереност, че Той работи в живота ти. И това цялото страдание, през което минаваш, то не е заради тебе, то е заради Него.
Ти си счетен, достоен да вярваш в Него. В послание към Филипяните апостол Павел казва: на вас ви е дадено не само да вярвате в Исус, но и, спомните ли си как продължава текста? Да страдате заради Неговото име. Никога не страдаш заради себе си. Дори в устояването си на истината, ти устояваш заради Христос, а не защото си инат. Когато устояваш, защото си инат, Сатана ще ти съсипе. Когато устояваш със съзнание за Господа, ако претърпявате скръб, със съзнание за Господа, че има тая скръб, блаженни сте, казва апостол Петър. Та така, мили брати и сестри, ставаме повече от победители. Когато осъзнаем, че никой в християнството никога не ни е обещал, че няма да имаме скръб, утеснение, гонение, глад, голота, беда или меч. Утехата къде ни е? В Божието Слово. Заради Него, заради Него, заради Него. Живеем в свят, където постоянно трябва да устояваме истината. Някои от нас се сгъват и не устояват. Правят компромис с абсолютно всяка една част. Но те от нас, които устояват, знаете ли какво става? Колегите почват да шушукат зад вас. Шефа някой път може да направи кофти изказване. В училище най-добрият ви приятел може изведнъж да обърне палачинката и да стане най-големия ви враг, защото вие сте споделили нещо съкровенно относно вярата си, относно спасителя си с този човек. Аз имах такъв проблем в училище. Най-добрият ми приятел, който нямаше проблем, че съм християнин и това, в момента, в който почнах да му говоря за Христос, за спасение, се изправи пред целия клас, това е по време на комунизма, и каза: госпожо, този другарко Георги е сектант, той е християнин и оттам нататък моят живот стана още по-тежък. Три пъти съм ходил при директора, нещо от съм бил калпазанен. Заради него. Защото вярвах. И трябваше да дам обяснение в каква църква ходя, какво се говори там. А бях малък. 9 годишен. Сред компания в днешно време, в момента, в който кажеш, ходиш на църква, оф. Има такива фрази, има такива неща. Но някои от нас, въпреки всичко, устояват. Не се огъват. Поемат целият удар, поемат цялата атака, поемат абсолютно всичко и те ви се чудят и ви се маят, защо не вървите в същата крайност на разврата. Ако използваме думите на словото от апостол Петър. Вие приемате всяко обвинение, всяка подигравка, всяко нещо, като знаете, че Исусе, това не е заради мене. Това е заради Тебе, Татко, за Твоя слава. И нека се замислим, моментите на тия подигравки, атаки, неща са моментите, когато ние сме имали най-близко общение с Господа. Ако сме устоявали на тези неща. И последната част, на която искам да обърна внимание, но във всичко това, сред всичко това, ние ставаме повече от победители чрез този, който ни е. Обърнете внимание какво време използва думата възлюбил. Не този, който ни обича сега. Този, който ни е възлюбил. Много интересно. Не казва, че сега ни обича, ами че той ни е възлюбил. Откъде идва тая увереност на апостол Павел? Кое е това събитие в миналото за него и за тебе и за мене, където Божията любов е изявена най-много? Някой знае ли? На кръста. Няма друго място. Няма друго място, мили братя и сестри. И това ни насоча към Римляни 5 глава. Спомняте ли си, когато започнахме да изучаваме Римляни 5 глава, апостол Павел казва: Бог показва своята си любов в нас, в това, че още докато бяхме грешни, Той, Христос, умря за нас. И в началото на 8 глава четахме стиха: онзи, който не пожали своя син,
но го предаде за всички ни, как няма да ни подари заедно с Него и всичко. Обръщате ли внимание колко мъдрост Господ излива в думите на апостол Павел? Павел казва, в този, който ни е възлюбил минало време, ако казва в този, който ме обича, и вие ще си кажете, който ме обича, че аз се моля за той нещо две години и то не се получава. Обичам, а друг път. Защото ти и аз, поглеждайки настоящето, ситуациите, в които се намираме, ние се объркваме. Да, след време поглеждаме и си казваме, Господи, колко си бил велик през този целия път, обаче ние нямаме мъдрост на момента да изучаваме Божието провидение и Божия план за твоя и за моя живот. Неговите пътища са по-високи от нашите пътища. Затова Павел казва, ако искаш да видиш Божията любов показана в твоя живот, не дей да гледаш в сегашното, в настоящето, погледни към кръста. Там е най-голямото показване на Божието. Ако Бог даде сина си, когато си бил грешен, няма ли сега да ти подари абсолютно всяко нещо с него? Така че скръб, утеснение, гонение, глад, голота, беда или меч по никакъв начин не могат да те отлъчат от Христовата любов. И какво се оказва? Че първата блага вест, която чуваме, че Бог ме обича, е благата вест, която най-трудно осъзнаваме със сърцето си. Че Бог ме обича. Цялата Библия, това е единственото послание. Бог те обича, Бог те обича, показва го по хиляди начини и най-великият начин, това е на кръста. И завършваме отново със същия въпрос, с който започнахме. Ти сигурен ли си, че Бог те обича? Твоето сърце убедено ли е в Божията любов към тебе? И мили братко и сестро, не дейте да гледате какво е станало преди 5 години, преди 10 години или в момента какво става в живота ви. Погледни към кръста. Там е най-великото изявление на Божията любов към тебе и към мене. Та молитвата ми тая вечер към всеки един от нас е Бог да запечата това слово в сърцата ни. Защото ако не осъзнаем дълбочината на Христовата любов към нас, ние сме я свършили. Ще се лъкатушим. Бог ме обича, Бог не ме обича, Бог ме обича, Бог не ме обича. Ако не осъзнаем, че християнският живот е призив към скръб, утеснение, гонение, глад, голота, беда или меч. И всред всичко това, ние сме повече от победители, ние ще отидем в някакво богословие, в някаква вяра, която няма да е християнската. Ще бъде версията на Петър за християнството. Там го нареха и Сатана и колко се изложи пред всички. Нека Господа ни благослови.